Чул и Лисе, ран Василек. Лисе срещнала върбеца и му рекла: Слушай, врабчо, хайде братски да живеем. Ще си засеем пшеници, ще пожъним, ще вършем, ще поделим поравно. Добре, отговорила врабчо, но няма да хитруваш и да чакаш на готово. Не обичам да ме мамят. Не дай никога забравя. Кой каквото си посее, това ще пожене. Ти не ме познаваш, братко, затова така приказваш. Който работим задружно, ще ме разбереш каква съм. Дано и така ли само? Дружно отишли в полето, взели да сеят пшеница. Сега, врабчо, рекла Лисе, ти ще ореш и ще сееш. Аз най-трудното ще върша. Е, на оня хълм ще иде. Ще подпирам там небето, да не падне, да пшеницата да смаже. И измамницата Лиса цял ден седяла на хълма. Разбрал врабчо хитрината, но престорил се на глупав, разорал, засял пшеница. Дошло време да поженат. Братко, врабчо, рекла Лиса, облачно е днес небето. Ти пшеницата ще жениш, аз пък мъчното ще върша. Облаците ще подпирам, ще задържам дъждовете, да не мокрят класовете. Изправила се Лисана, лапи дигнала нагоре, сякаш облаците спира. Врачо житото пожънал, вързал снопите самичък. Повършит бали се рекла. Врабчо, братко, вършей тук, аз на хълма ще отида, там вятъра ще се държам, да не ни разпилява злото зърнестото жито. Припнала нагоре Лиса, врабчо рекал си усмихна. Нека мислиш, че вярвам, после за всичко ще плаща. Той си увършал самичък, дошло време за подялва. Казвай, Лисо, рекал врабчо, как ще разделим храната? Много лесно, братко врабчо. Ти видя какво извърших. Моята работа пред твоите 100 пъти по-трудна беше. На мен 100 зърна се падат, а на теб едничко ти стига. Както рекла кума Лиса, тъй зърното поделили. Като прибрала храната, тя запитала врабеца. Разбрали сега каква съм? Работлива, справедлива. Разбрах, кума Лисо, но ти не си разбрала и си поженала всичко, каквото пося самичка. Врачо си прибрал зърната, намерил познато куче, разказал му за Лисана. Сговорили си набързо, решили как да й върнат. Кучето вдолу се скрило, врабчо долетял при Лиса. Бяка и стала сестрица, куче отгоре пристига, къс по къс ще те раздърпа, аз храната ще ти пазя. Хуква към долу Лисана. Там на кучето попада. Скочило то върху нея, сграбчило я. Ау, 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 сметка с усторнице, давай за лъжа и за измама. Отплатил и богато, па се върнал при врабча. Всичката храна прибрали. Кълвал цяла зима врабчо. Гладните врабци гощавал. Сладка пшеничена каша и на кучето поднасял.